Здравейте, аз съм Светослав Мезев от Amon Energy от отдел конструкции. Ще представим конструкциите, които ние произвеждаме за монтаж на соларни панели. Тук първият покрив, който ще ви покажем, това е битумния покрив. За него ние препоръчваме използването на винчпилки, които директно се монтират за гредите на самия покрив. Като тук сме използвали винчпилката с L-планка, която директно се монтира за гредите. Към нея се използва профил с страничен канал, като монтажът тук става директно към L-планката с имбусен болт. Като в зависимост от дължината на профилите, те могат да бъдат съединявани с специални съединителчета за тях. Като към този вид профил се използват и крайни и средни планки, които са с специална минерал гайка. За битумните покриви предлагаме и втори вид конструкция. Вече ви показахме конструкцията с винчпилка с една L-планка. Предлагаме и такава, която е с плоска планка, като към тази винчпилка се монтира профил на 40×40 и с него се използват клипсовете с щипка, които директно се изштракват и се монтират много бързо и лесно.